Скъпи настоящи и бъдещи родители, ето че любимия ни сайт Дечко.бг е на цяла една година. Благодарим ви, че бяхте с нас през това време. Благодарим ви за това, че споделихте вашите тревоги и притеснения при порасването на мъничката ви рожба. Здравейте, момичета! Поздравявам всички вас, настоящи и бъдещи майки, с първия рожден ден на нашето училище, нашето онлайн училище Дечко.бг. На организаторите и на колегите, с които работим заедно, искам да пожелая много здраве и много щастие и много късмет през следващите години. На родителите, тези, които бяха с нас, искам да пожелая да имат спокойствието и търпението при отглеждането на децата си. Да им благодаря за въпросите, които зададоха, на които всички ние отговорихме и се опитахме по този начин да бъдем полезни. Аз съм доктор Антонова и ви благодаря, че тази една година бяхте с нас. Благодаря ви за доверието. Искам да поздравя целия екип и да му пожелая здраве и да бъде все така отдаден на работата си. А на вас, скъпи родители, искам да благодаря за това, че бяхте с нас през изминалата година. Очаквам и занапред да бъдем заедно, да задавате вашите въпроси по темите, които ви интересуват, за да можем да бъдем полезни, за да бъдем добри родители и да дадем най-доброто на нашите деца.